Левски гостува на Лудогорец в другия полуфинал от турнира за Купата на България утре. Орлите за последно спечелиха трофея през 2014, а сините ще търсят класиране на финал за първи път от 2018 година насам. Капитанът Николай Михайлов остава извън групата, след като все още се възстановява след контузията, получена в мача с Черно море. Станимир Стоилов ще прецени в последния момент и състоянието на полузащитника Илиан Стефанов. Ние нямаме чак толкова какво да губим, ние можем да печелим, трябва да играем на максимум, да излезем и да покажем играта и стила на Левски, който подобава на Левски. И естествено да търсим положителен резултат. Левски трябва да излезе и да играе за победа. Ние не можем да си позволяваме мачове, примерно да играем в опълченски стил или да. Поне така не се иска, нали, да чакаме, да викаме има реванш. Левски всеки мач трябва да изглежда гордо, да се бие от първата минута, а пък ако Лудогорец са по-добри, естествено ще спечелят.